Посланието Кантара. Скъпа Вселена, ти познаваш мен като една отговорна, стабилна и заземена, центрирана в себе си стойностна жена. Днес на 1 август заявявам пред теб: отнеми една от цифрите на Кантара и за сметка на това балансирай енергията, като изобилието и потока го прехвърлиш в банковата ми сметка, портмонето и изобилната преблагословия и тежест, която аз имам и която ти отразяваш само като стойност и показател на числото на Кантара, прехвърлия в финансово изобилие, парични потоци в портмонето ми, в сметката ми, и нека там се усети онази моя тежест, отговорност и центрираност, която аз заслужавам. Прехвърли ресурсите по местоназначение и вдъхни ми повече удовлетворение и максимално приложение. Христина Вълкова.